Здравейте, намираме се във Варна и по-конкретно на парк за отдих с мемориал на загиналите от 14 армейски корпус войници, както и на първите заселници на квартала от село Койло, Лозенградско. Именно от тук ще започне и нашия разказ за историята на квартал Владиславово, някои интересни исторически, но и духовни места. Мемориалният парк е открит на 27 юли 2010 г. в местността Терасите в квартала. Именно на това място са погребани 50 руски редовни воини драгуни и пехотинци, както и двама офицери от 71-и пехотен Бельовски полк. Тази местност е и първият гробищен парк на тогавашното село Владиславово. Той започва да функционира от основаването на селото до 1960 г., като в него освен жители на селото, в общата братска могила са били погребани и руските войни. По-късно изграден върху могилата паметник е преместен близо до църквата Свети великомъченик Димитър Солунски, където се намира и до днес. В задната част на мемориала се намират и няколко надгробни плочи на едни от първите заселници, на българи от Лозенградско и Бонархисарско, както и на участници във войните за национално обединение. Намираме се в двора на православния храм Свети великомъченик Димитър Солунски във варненския квартал Владислав Варничек. Зад нас се намира паметника от братската могила, посветен на 14-ти армейски корпус от Долнодунавския отряд. В него са загинали 54 войни и двама офицери по време на руско-турската освободителна война от 1877-78 година. Офицерите са САУ Сергей Иловайски и подпоручик Константин Никитников. Корпусът е изключително активен веднага след подписване на Сан-Стефанския мирен договор и Берлинския конгрес. Движението на корпуса започва от Добрич към Варна, като последователно се освобождават градовете Добрич, Балчик, Белослав, Провадия. В края на август и началото на септември разузнавателната дейност, която извършва корпуса около Варна, попада под турска засада. Именно тогава смъртно са ранени и двамата офицери, които са погребани тук. По силата на Берлинския договор през 1878 г. Лозенградски и Одринските окръзи се откъсват от България и се отдават на Турция. Тогава група тракийски беженци от село Коево потеглят към Добруджа и се заселват в близкото до Варна село Пашакьой. След Първата световна война тук идват заселници от Добруджа. През 1934 г. селото е преименувано на Владиславово в чест на храбрия полски крал Владислав III Ягело, който през 1444 г. води тук битка с войските на Отоманската империя и загива в името на християнската вяра. Село Владиславово е официално обявено за квартал на град Варна през 1974 г. Храмът Свети Димитър Солунски е изграден през 1903 г. от тракийските беженци през светителството на митрополит Симеон Варненски и Преславски. През 2003 г. при храма се построява неделно училище, в което се преподава вероучение за деца и възраст. Обновен и разширен с притвор през 2012 г. от родолюбиви тракийски наследници дарители при архипастирството на митрополит Кирил Варненски и Великопреславски. На 26 октомври 2017 г. на Димитров ден се отслужва чин на полагане на антимис
от Негово високо пресвещенство Варненски великопреславски митрополит Йоан и освещаване на ново канонично изографисани икони на нов дъбов дърворезболен иконостас. Строен и украсен с много обичи пожертвования, днес с новия си облик храма Свети Димитър се откроява като духовен и притегателен център за хората, живеещи в квартал Владислав Варненчик. Запален като светилник в далечното минало, отстоявал на бурите на много превратности и днес той освещава и озарява душите на тези, които търсят Бога по пътят към спасението си. И Матер Бога нашего, честнейшую. В името на Отца и Сина и Святого Духа. Царю небесни, Ты ж мир Дух истинный, който си навсякъде и всичко изпълниш. Съкровището на благата и подателен живот, дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси благи нашите души. Свети Божие, свети и крепки Свети. Свети Божие, свети и крепки Свети. Свети Божие, свети и крепки Свети. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки. В района на местност Ментеше е извора, знаен сред варненци като язмото на свети Константин и Елена. С благословението на тези свети и водата на избора е лечебна. Преданието за откриването му е запазено отдавна по спомените на 89-годишната деспа Матева Стоянова, правнучка на Матио Иванов Матев, родена около 1860 година, непосредствен участник в първото чудо. Сестрата на дядо ми Иван била сляпо родена. Малката Марица непрестанно молила родителите си да сторят нещо и да я спасят от тъмнината. Майка в своята безпомощност със съкрушено сърце се уповала на Бога и той била единствената й надежда. Една нощ в съня й се явила жена в светли дрехи, която разпознала като света Елена. Светицата е завела на мястото с малко изворче и казала да умие лицето на дъщеря си в тази вода, за да се изцели. Щом паднал мрака, Неделя се измъкнала от дома си и тайно от мъжа си Матио отишла на мястото, но не намерила извора. На другата нощ пак отишла, на другата също. При едно от нощните й премежди обаче Матио усетил и е проследил. Тогава тя му разказала за съновидението си, вече двамата дирили извора, но все неуспешно. Марица тогава била около 16 години. Тя сякаш предусетила, че нещо ще се случи и послушно последвала родителите си. Когато те решили да я заведат незнайно къде, като пристигнали на място, девойката престъпила уверено, разровила земята и оттам рукнула изворче. Тя умила с шепи лицето си и чудото станало. Прогледнала, точно както казала света Елена. В знак на благодарност, Марица помолила баща си и брат си Иван да разчистят местността около изворче. Направили я язмо и малка постройка в чест на свети Константин и Елена. Това дело им помагал и дядо Маноли със своето магаре. Около 1943 година Маноли станал клисар в храм Свети Димитър Солунски в село Владиславово. Чудото се разчуло сред местните жители и всички в околността и мнозина започнали да последват, да посещават святото място. От тогава 21 май, църковния празник на светите равноапостоли Константин и Елена, е празник на село Владиславово, днес квартал Владислав Варненчик. През 70-те години на 20 век Иван Жилев Иванов с група добродетелни люди разширяват параклиса до днешните му размери. През 2018 година с благословението и съдействието на Варненски великопреславски Йоан и подкрепата на кметство Владислав Варненчик и други дарители е направена покривна конструкция и обновление на параклиса язмо. Твоего тела, любезно